Здравейте, здравейте, скъпи приятели! А, вие сте отново с мен, Юри и нашата рубрика Време напред. И така, скъпи приятели, днес наистина ще се постарая изключително кратко да е видеото. Защо? Защото нещо, аха, случват се някои неща в последния момент, които направо буквално сриват всичко това, което съм се опитал да направя като предаване и като хронология. И така, скъпи приятели, в днешния ден, 540. Ден на доста изненади, доста изненади от последните информационни потоци, които идват а, буквално а след а, днешната битка на Работино Аз а, вече не знам какво да кажа, изобщо като а, как, какво да коментирам и а, направо а, останах без думи. А, това, което виждам е абсолютна тактическа неграмотност от страна на украинското командване. Това, което виждаме, е, че НАТО а, наистина нямат си представа какво правят. Аз за мене, НАТО и украинското командване в момента си нямат и на представа какво правят. А, това, което днес се вижда, на, на няколко пъти а, руска бороня група от а, танк и бетер успяват буквално да попелеят цяла колона на няколко пъти, като руският танк Т-90Н с лекота отпраши няколко леопарда, с лекота отпрашиха няколко брони транспортьора. Да, руснаците имат прикритие на артилерия, да, руснаците имат, а, по принцип имат огнево превъзходство на всяк ден на фронт, но това, което правят като безумие, дори не се спазват елементарни правила в воденето на съвременната война. Аз не случайно, този ден, Uh, точно за това ви показах, как uh, когато тръгва атаката, uh, когато се движат в колона, просто се раз. Uh, преди да штурмуваш последните там 600 метра и там няколко метра, просто разделяш колоната на части и влизаш uh, с uh, штурмови действия. Руснаците също това го показаха много добре, когато влезнаха в Пищивка, как танка вървеше, как uh, двете бойни машини минаха отстрани страни uh, на танка. Както идоха, служиха си десант, както танка подавяше голямата а, точка, откъдето най-вероятно може би трябваше да, да дойде описността БМП-та през цялото време работиха по точките, които а, така, би очаквано да има човек с а, противотанково уредие. оставих си десата и изчезнаха. Тук скъпи приятели, виждаме абсолютно фрапиращо непонятие на военно дело. Аз, а ако това нещо, което в момента аз наблюдавам, а по този начин българската армия е подготвена по същия този начин, и ако наистина НАТО си подготвят по този начин армията, за мен НАТО ще ядат е пердах навсякъде, където имат що-годе равностойни противници. Или ако трябва да говорим в численост и групировки срещу групировки, аз съм абсолютно убеден, че НАТО по този начин не може да издаяни никъде. Единственото нещо, в което НАТО ги бива, това което виждам от вече от този месец и половина, два месеца и половина котре разстъпление е това, че те могат да правят единствено и само един местен штурм, т.е. да заливат против буквално тактиката на зерга. тактиката на зерга. и буквално, наистина аз съм убеден, че тези 40 000, които говорят плюс, Утилизирано от цялата тази армия, която беше събрана 60 000. Аз с днешния ден съм абсолютно убеден, че това нещо е факт. Пълно безумие, пълно неразбиране на материята, не спазване на елементарни правила в последните метри от атаката, така да се каже, неправилно разгръщане, неправилните, дали говорим, че да използват и правилните бронирани машини за, за атака. Не можеш да сложиш машина, която е толкова много висока. А ти да я сложиш, буквално да а, изнесе борните части на фронтовата линия. Това е противоречи всякакъв а, нормален тип а, а, водене на бойни действия. Окей, укриците днеска да кажем, свалят един въртолет, вече ще го направят голямата, а, голямата победа. Обаче двата клипа, които днеска се виждат от, а, така се каже, от едни кръстовища на лесополуси, буквално останците се подиграват. Буквално аз. Направо за първи път няма, няма как смисъл такъв, направо сега ще ви го покажа, мисля да го правя с дела, само да вида клиповете. Ще пусна и двата клипа и с аз наистина съм толкова шокиран от това, което направих в украинските формирования, че направо за мен дори всичко, което бях подготвил, разбирате ли скъпи приятели, аз един гледам тези клипове и не мога да повярвам. Това е един... Uh, вижте, вижда се лесно по където е станало бой, бойни действия. Вижда се където, къде стреля uh, едната бронирана машина. Горе по средата, аз съжалявам, че тук няма мишка, освен другия вариант да ги миним през картата. Момент, нека да направим нещо друго. Ще миним uh, кадрите през картата, защото мисля, че там uh, имам мишка върху която да uh, заложа и да рисувам върху това, което се вижда. Поне така си мисля. Ба, uh, не. Момент. Нека да го направим по този начин, да видя дали ще се вижда, добре картата ще заложа, ще заложа клипа да бъде а, формиран върху картата, надявам се да мога да захвана мишката, а, наистина аз нямам какво да кажа, освен а, пълно, пълно а, безкабере от страна на украинските формирования. И така, скъпи приятели, кадрите са от а, телеграм канала Два майора, нищо ли се вижда, освен аз малко да намаля картата не, не се вижда. добре, хубаво, ще се опитам тогава да го направим по друг начин. А, ще си върна старият клип. Нека така да бъде. И така, скъпи приятели, това, което виждаме е безумието на едно командване. Вижда се лесно по много добре се вижда къде е проципа. В момент само да върна а, кадрите, за да може да видите цялото безумие на операцията. Така, виждате се, нека започваме от тук. А, вижда се лесно по вижда се къде вече е ударен някакво БМП или БТР, подбито е, може а, този в центъра на, на това кръстовище, вижда се много ясно как се получава кръстовище с изпразнено пространство. И гледайте сега в далечината си лечи, бойната групировка на Весло, как идва и се събира, буквално те а, а, не се разпръскват като глутница, така да, да се нареждат и да атакуват, а те се събират в една точка. И тази точка е Хендри през цялото време Хендри артилерият. И сега гледайте руснаците какво правят. Руснаците правят нещо, което и един път им го направиха. Целият свят се смя за това танк, който набива симбронирани машини. Днес ще направят абсолютно също. Ето го, а, за танк, където в момента се виждам, отива руският танк. Вижте, отива си, застава си на лесо, между лесо по усата, т.е. Той, той има перфектна видимост. Да, тактически избрал, тъй като дрона снима а, от правилния ъгъл, Танка излиза сам срещу полето. И вижте сега какво става. Влиза си сам, бам, едното БМП изчезва. Удря едното БМП го удря. Веднага след това застава и, и играе, просто сиди в изпразната лесополоса. Отстрани си, представете там, където са другите части на лесополосите, пречат на украинските формирования да видят, че там е танка. Тоест, тези хората, които карат БМП-тата, които карат Uh, танковете, които са от украинска страна, те не виждат в момента руския танк, защото той ползва uh, този процеп и в момента той има абсолютно uh, цялата видимост. И гледайте сега колко елементарно. Танка си седи насред поляната. Ако от другата страна има човек, който е с дрон и който е наблюдава цялото това действие. той ще го види. Този танк сиди сам в поляната. Разбирате ли? Той няма нищо. Сега в момента го крие моята камера но няма значение. И гледайте ги сега в далечина, уния двамата, как си карат в колонка по един, все едно, че си карат някъде по магистралата. И гледайте сега какво става. Имаш един подбит танк, който пуши, удариха преди това от БМП, и гледайте сега този, ето танка пак се стреля, и сега гледайте какво става. Цялото безумие на цялата тази ситуация. бмп -то влиза точно в този изпразнен коридор на танка. И му са подлага на да геове. Не знам дали го виждате. бмп то а, отгоре се движи над а, там, където е видеоформата, формата. Танка е долу. А, точно така. Вижда се. Ето. бам, шестец от тотото. И вижте другото БМП, което е. Не е атакова, защото се показва, осъзнава, че там е танк и колко бързо се обърна и се превра. За мен аз, за първи път, това е а, класическа схема. Аз не знам. НАТО, генералитета те хора взимат огромни заплати, да седат в едни огромни щабове и вижте нищо. А през цялото време руският танк е подкрепен от едно БМП тук в лесополосата, в, а, а където е под QR кода. Там има едно БМП, което то се лечи, че е ръси и то си ръси. И бам, отиде цялата колона. Това е кадър едно. Сега ще идем на другата среща, която е една абсолютно сходна ситуация. А, абсолютно сходна ситуация. Влизаме на следващата а, битка. Абсолютно, гледайте какво става сега. Виждате, херяшът Яко, Това са. руснаците са пак отдолу на абсолютно същото място. Това е абсолютно същото място. Това е на абсолютно същото място. Друг а, а, привечер. При Виждате, БМПто си седи отново скрито в гората и си херячи Яко а, покъра, където му кефи ляво, дясно и така, така И танка в момента идва от лес по усата, където е прикрит от БМП. ли го? долу под Кюркон. Танк си идва. В момента а, украинците използват леопард тангови. Тук в момента те 90 ще изпука леопарди. Гледай сега какво става. Танка почва да хирячи. Да, той не го виждат, защото той е в гората. Обаче аз пак продължавам да се питам. Ти какво правиш? Как можеш да струпаш цялата групировка да я струпаш тук, цялата ти колона. И вижте отгоре над лесо по усата, където се личи, че идват а, другата бронирана група. Аз ще вида, ще върна кадъра, за да го видите ясно. А, този тип, а, уникална а, тактика. Ето е уникалната тактика. От QR-кода към а, моята видеокамера, по този диокорал, по лесо по усата, се личат следите от тези другите, които идват. Те идват! там има танк, има БМП и те покриват цялата зона с артилерия. И ти пращаш, от, пращаш, пращаш там а, колона, ти не я пращаш в разгърнат вид, ти не я разпращаш тя да пътува а, в а, широчина и надолу. Ти ги пращаш и днес задолу. Гледайте какво И те ги пращаш. И сега сигурно, а, те там имат. И гледайте, танка си хирячи, яко, и е ни му пукал руският танк си седи, прикрива си го бебето. Та да, пак казвам, има и артилерия. Нали, е да мислим, че няма артилерия или няма друг. Но питаш, къде са операторите на украинските дронове? Къде са има ръководителите? Ето го, Леопарда е тук отпред и гледайте сега какво става. Това, е а, безумие на некомпетентността на водене на военно действие. Аз наистина ви казвам, че а, силно се съднявам българската армия, ако някой ни скочи с прашки и с а, локове дали ще успеем да ги победим. Ако българската армия е научена на това, гледайте какво става. Това е БМП, -то. танка си стреля пак, нали? БМП, трасаците се, и гледайте какво става. Бам, танка отново разби някой, артилерията си работи, може и мини да са, но някакви там си гръмнаха. И гледайте, тук, тук, тук просто а, а, класическа битка, един е срещу, ай, ето го, го подпалиха, другия леопард е долу, той не може да а, нещо сигурно ударен и той тъй като а, там нещата са окей. Okay. И сега от тук нататък този танк просто ги добива. Ето го. А, гледайте, някой стреля по него с миномет и веднага той връща в а, някаква техника, върнава а, снаряд. Ето. Ето, и хи, танка си хирячи самичък и си хирячи бий си без да му пука той край, те си свършиха работата те момчета. Те момчета, цялата тази брони група, я разсипаха, разсипаха. Леопарди, леопарди, спайкари, мърдари, гледайте, ба, май това е леопарда. И направо приста пръста, нали, той беше подбит и направо го прекрати, нали, да мога да освети фронт. Това е. Това е на същото място, където по-рано днеска е станала а, другата битка. И направо си да си какво тук? Какво става тук? Това е безумие. Това е безумие. Ти да направиш две атаки, абсолютно фрапираща некомпетентност. Фрапираща некомпетентност. 182-а механизирана бригада супер или натовската, чаленджерите, мърдарите, страйкерите, спайкерите. Каквото и е да ви дадат по този начин, вие нищо не ставате. Над командване за нищо не става. Те го показаха и те го доказаха. Аз наистина съм а, абсолютно а, нямам думи а, какво да ви кажа. Освен, че наистина наблюдаваме изключително компетентна страна. Иначе ще бъде много набързо по картата. А, това са кадрите, които включихме на картата отгоре. Чакайте да ги пребера, а, за да може да ги видим. И така, ще мина само с знаковите събития по а, направлението. ССО продължава да турмози. А, силите за специални операции продължават да турмозят групировките на ВСУ в приграничните райони. Знаете, руснаците а, с специални отряди, които аз съм ги кръстил призрачета, дукчета, успяват да бият по покраничните населени места и да унищожават а, струпването на жива сила и а... жива сила. А, другото по-интересно знаково нещо е уникални снимки от Херсонско направление. Аз съм дължен да ги покажа това, което можем да кажем е, скъпи приятели, че е на много хора а, да, това нещо, което показват руснаците, Започва да се вижда доста а, а Безпилотника влиза на 50 км навътре. Виждате за какви хубави снимки, почва а, прави този безпилотник. А, снима си и си излиза. А, руснаците абсолютно демонстрират, а, че а, техниката е на необходимото ниво. А, става въпрос в случая за Харков. Следствие на което а, развитието на безпилотните раздавателни средства се е доста е, се е променило, а, не успяха да направят едно много интересно упражнение. А, упражнението, което ростаците направиха, е, че а, успяха да ударат един на е, едни, една вакуова композиция в межола. Интересното на межола, ще ви пусна кадрите. Интересното на межола е, забележете, кое Интересното на Мижова е, че е разположено на 70 км от най-близката точка на фронтовата линия от фронтовата линия, и всичко това нещо роста успяват да го направят с безпилотници, т.е. да си разкрият целите да ги намерят, да ги видят и след това да ги отработат максимално ефективно. Не знам, украинското командване а, какво е намислило, как го е намислило и така нататък и така нататък, но за мен те първа за тях а, ще има а, доста интересни а, ситуации, които ще ги а, накарат а, прекалено много да се замислят. Това са кадрите да от унищожаването на влаковият ешелон 70 км виждате! а, безпилотника, отишъл, успял, снимал е и е дал а, съответно координатите и идва а, другият а, дрон и унищожава ешелона. 70 км, като всички предполагаха, че това нещо е само на 40 км работят. Истината, скъпи приятели, че Ростат, аз не еднократно съм казал, с а, тези военни действия страшно много а, промениха а, самата си а, военна индустрия. И днеска успяха да сюрпризират изделя 54 на фирмата, която произвежда лансетите. Знаете, 51, 52, 53, сега и 54, което е първият дрон, в който се казва, че ще е сходен на а, дрона, който разузнава, но ще има, за сметка на това, ще има увеличен боен а, заряд. Така че те първа Руснаците, виждате в рамките на, това, на тази военна операция колко много успяха да развият а, техниката и да направят наистина а, доста интересни а, разработки. Няма да коментирам абсолютно нито едно от направленията, тъй като абс, да, има малки изменения, но за сега безумието, което можем да кажем на работило, това е което мене наистина ме фрапира и ме накара е с, с днескашна дата Наистина да съм а, да, ще, а пуск да бъде корено а, различен от това, което бях а, планувал. Само ще кажа, че така не се прави. Изобщо това, което показват а, украинските формирования, се е чисто и просто каране на, на убой на момчета, които не искат и да воюват. Те ги а, мобилизират, карат ги да ходят да воюват. Без те момчета наистина да им се гарантира живот. Това е което исках да кажа. Съжалявам, че съм толкова емоционален днеска. А, и е толкова кратък видеоклипа. Живот и здраве. Утре ще направим друг клип. Сега ви пожелавам хубава, спокойна вечер. Живи и здрави и така. До утре. Чао, чао.